По време на дискусията се постави акцент върху трудностите и предизвикателствата, характеризиращи спецификата на дейността и бъдещата конкретна работа с превантивен характер, отнасяща се до взаимоотношенията лекар-пациент при спешни състояния в ромската общност. Защото знаете, че ромското население има своя културология, която е различна от нашата. И на тази среща, по време на дискусията, се постави акцент върху трудностите и предизвикателствата, които срещат колегите и които характеризират спецификата на тази дейност. Какво можем ние да направим в крайна сметка? Да се подобрят уменията на здравните медиатори, тези, които работят в ромските общности, за комуникация на ромското население с колегите от спешна медицинска помощ и да бъдат обучени за овладяване на кризисни ситуации. До края на месец октомври предстои обучение на медицинските специалисти по спешните центрове и спешните приемни отделения на територията на областта за работа в ромската общност. Тя ще бъде организирана от Регионалната здравна инспекция и Сдружение с нестопанска цел «Свят без граници».